за месеца на жената. А какво по-добро от това, освен да се погрижим за себе си чрез един обстоен гинекологичен преглед? Ще включим няколко изследвания. Гинекологичен преглед с колпоскоп. Колпоскопа означава едно по-обстойно наблюдение на маточната шийка. Тя ще бъде намазана с различни киселини, които показват различна степен на оцветеност и на базата на тази оцветеност ние решаваме дали всичко е наред или не. Ще бъде взета цитона маска и ще бъде направен един гинекологичен преглед с ултразвук, за да можем да проверим вътрешните полови органи. Само до края на март този преглед ще бъде включен в нашия промоционален пакет за грижа за жената. Очакваме ви! Погрижете се за себе си през месец март. Здравейте, аз го направих. Направете го и вие. Хайде, момичета, заповядайте на профилактика. Аз го направих. Направи го и ти. Бъди човекът, който те прави щастлива. Погрижи се за себе си.